Утро. И днес часовете преди обяд на много места в страната ще има мъгли, които в западните райони на Дунавската равнина и Горно-Тракийската низина, областите с жълт код, ще се задържат почти през целия ден. Температурите тази сутрин са предимно между 6 и 11 градуса. През деня ще преобладава слънчево време, вятърът от юг ще се усили, особено в източна България и по долината на река Струма. Максималните температури ще бъдат между 18 и 23 градуса, по-ниски в районите с трайна мъгла. Над планините ще бъде слънчево, ще духа умерен до силен югозападен вятър. Максималните температури в курортите ще са от 14 до 19 градуса. Утре южният вятър ще се усили още и температурите ще достигат 20-25 градуса, но в местата с мъгли ще са по-ниски от 16 до 20 градуса. През почивните дни облачността ще се увеличи, но само на отделни места в западната половина от страната в събота ще превали слаб дъжд. Дневните температури ще се понижат. В понеделник ще има повече слънчеви часове и ще бъде малко по-топло. Такава е прогнозата за времето. Останете с предаването.